Вашите аплодисменти. Недялко Недялков, Костадин Генчев и Кръстьо Димов. И ньо, и си,
Сократис и Нополос. Thank you.
Благоче Трајковски, кларинет од Република Северна Македонија. Вашите поисмети се за него. Я во воде на халфу,
Medrile mea fernde, ia vă medril număr. Ochii mea halvor, ia vă ochii mea halvor. Medrile mea fernde, ia vă medril număr. Заслуженные аплодисменты за Хайк и Аджан. Ooh.
Благодаря ви. По аранжимент на Димитър Христов. Благодаря. Недялко Недялков. Благодаря ви.
Marian Mexicano.
Благодаря. Тюркан.
Сократис Синополос, Гърция, Дерия Тюркан, Турция. Вашите аплодисменти са за тях.
Петър Миланов. Христина Белева и Мартин Владимиров.
lege-o-lege.
much. Thank you. Ana Maria Mexicano. Dimitar Christov and the Best Orchestra Benere. Thank you very much. Marian Mexicano. Thank you.
Стефчин Стойковски от Република Северна Македония, Зърна. Иван Цонков. Тъпан.
Hakan Güngör od Turcije. Още веднъж вашите аплодисменти за всички наши гости. Hakan Güngör, Турция. Таги Еджиан от Гърция. Сократи Синополос от Гърция. Дерия Тюркан от Турция. Благочи Трайковски, Република Северна Македония. Ана Мария и Мариан Мексикано. Даница Кръстич. Недялко Недялков. Петър Миланов. И Стефче Стойковски. Недялко Недялков. От Гърция. Мексикано, Румъния. Тюркан от Турция. Благовиче Трайковски от Република Северна Македония.
Ardejan do Grcja. Bajda, bajda. Kërkan Gjongjur, o të tërqe. Благодаря ви! Това беше Ритъмът на Балканите, последния концерт на Оркестъра за народна музика на Българското национално радио.